Огромното социално напрежение, което се трупа в последните няколко месеца, свързано с инфлацията и повишаването на цените на основни стоки и услуги. Знаете ли, това е проблем, който е, понеже тестваме проблемите на няколко месеца, проблемите на българите, това от миналата година е проблем, който е 5-6 пъти по-голям от втория проблем, който иде той. А всъщност, огромният проблем на това управляващо мнозинство не е толкова назначението на гуверньор за БНБ, нито пък изборното законодателство, нито пък въоръжението за Украина, нито пък дори казва се Северна Македония. Най-големият проблем за това правителство и това, което непрекъснато ерозира неговата подкрепа, е свързано с повишаването на цените. Значи това, което виждаме в последните, в последната половин година, в последните, да кажем, 4-5 месеца, видим тренд на, в спад на обществената, видим тренд на спад в обществената подкрепа към министър-председателя, към правителството, към продължаване промяната. Те общо взето са до голяма степен свързани тези неща. И не се вижда на хоризонта казус, който би могъл да промени тази тенденция. Тоест да обърне и да той да започне да трупа доверие. Не съм сигурен дали ще има момент, в който ще има рязък срив. По-скоро обаче по-важното в случая ми изглежда, че тенденцията е такава и тя ще се запази, а именно на спад в обществената подкрепа. И не е задължително това да става, задължително от днес за утре да падне на половина. При евентуални нови предсрочни парламентарни избори, дали тази, дали следващата година, парламентарната конфигурация няма да бъде по-лесна от тази, която имаме в момента. В момента имаме сложен парламент, 7 партии, нито една дори не се доближава до мнозинство, трябва да коалиция от 3 до 4 партии. В следващото народно събрание участниците няма да бъдат по-малко. Категорично. Могат да бъдат повече. Има заявки най-малкото. За нови политически проекти и няма да има формация, вероятно, която да е много по-голяма от останалите нейни конкуренти. Тоест, да кажем, не можем да очакваме феномени тип Сакскобургготски-Борисов 2001-2009 година сега. Тоест, вероятно, ще имаме пореден раздробен парламент с общо взето 6-7-8 партии, които ще трябва да влизат в много сложни коалиционни взаимодействия, може би 3-4 от тях, и ще имаме подобна ситуация на сегашната. В едно ново народно събрание, след едни нови избори, ГЕРБ могат да се върнат на власт. Но това със сигурност няма да бъде този ГЕРБ, който ние сме свикнали да наблюдаваме, защото този ГЕРБ, който сме свикнали да наблюдаваме, беше доминираща партия с между 90 и 120 мандата, на която ги трябва още един-двама партньори, и ГЕРБ е очевидно в силно доминираща позиция. Това видяхме в кабинетите на Борисов 1, Борисов 2, Борисов 3. Това, което ще видим при следващи избори, ако ГЕРБ се върнат на власт, ще бъде един ГЕРБ, който е с относително по-малка тежест и който трябва да се съобразява с в много сложна коалиционна конфигурация с други партньори. Възраждане изглежда като така формацията, която е оставена общо взето почти монополно върху това русофилското поле, не защото БСП не е русофилска в някакъв смисъл и така има има видимо подчертано положително отношение към Русия, но все пак, нали, участвайки в правителствената конфигурация, тя няма как да не се съобразява с общите решения, които доста често са насочени срещу Русия. Затова казвам, че до голяма степен Възраждане оставена монополно в това поле. Ще се яви нов конкурент, вероятно, доколкото разбирам от позициите на Стефан Янев и на близки до него, ще се яви нов конкурент в това поле, партията на Стефан Янев. И няма никакво съмнение, че най-големите потърпевши от учредяването на такава нова партия ще бъдат БСП, Възраждане и Продължаване промяната.